Gucci. This is legacy. I don't consider myself to be a particularly ethical person, but I am fair. It's time to take out the trash. What game are you playing? Поканете любим човек и бъдете сред първите, които ще станат свидетели на шокиращата истинска история в Домът на Гучи. Очакват ви ексклюзивна предпремиерна прожекция на филма, вкусен комплимент за всеки гост и томбола за награди в залата. Билети на касите и онлайн на cinemacity.bg. Побързайте, местата са ограничени.